Няколко дни преди края на програмата за настаняване на украински бежанци няма решение как и дали тя ще продължи. В същото време пък продължава пристигането на нови бежански групи, а един от морските ни курорти, Китен, е на път отново да се превърне в украинска диаспора. Ще се повтори ли пък хаоса от началото на лятото? Лора Стамат, изключваме сега с информация по темата. Добро утро! Добро утро, Злати. Хотелът, в който се намираме, отворил преди няколко дни отново след края на летния сезон за посрещане, за приемане на бягащи от войната в Украина. Към момента тук има настанени около 70 човека. Повечето хора са от Запорожие, от Киев. В този ранен час Марина и нейния 8-годишен син Льова дойдоха да ни разкажат. Всъщност повечето хора тук казват, че са дошли за да намерят временно спокойствие. Те са от Мариопол, преместили са се в Запорожие и след това насам. Сега тя ще ни каже защо са избрали да дойдат тук и колко време смятат да останат. Почему сюда приходили? Потому что мы узнали о программе, что Болгария дает защиту, дает проживание, помогает нам. Вот. Разбрали се, че страната ни дава защита и предлага тази програма. Но ета програма закончи. Закончится, я не знаю. Будем смотреть, может, другие какие-то страны будут помогать. Потому что работать я не могу пойти. До 12 лет мне надо находиться на уроках онлайн. Вот. Ако програмата приключи, казва Марина, ще трябва да търси други възможности, вероятно други държави, защото тя така ли, че не може да работи, понеже детето и учи онлайн. Между другото, онлайн обучението продължава. Каква е ситуацията във вашия град? Има ли много хора, които искат да пристигнат, да дойдат насам? Да, есть много людей, которые хотят приезжать. У них нет денег на дорогу. Вот. А есть некоторые люди, у которых есть жилье, и которые боятся оставлять свое жилье, чтобы не обокрали, не размародерили, как это было у нас дома тоже. Марина разказва, че има много хора, които искат да дойдат насам, но в момента изчакват или защото не знаят какво ще стане с програмата, или защото нямат пари за да си платят пътя до тук. Каква е ситуация в вашия город? Ну, в нашем городе, ну, там почти нет его. Вот, дома разрушаются, они сыпятся, там очень много русских военных, вот, там нет воды, нету света. Мы были 2 месяца без света, без ничего в подвале, с коткой еще у нас с нами тут живет. Вот. Причината да дойда тук, може би разбрахте, че продължава да живеят там в подземие, продължават обстрелите, което за, особено за деца няма как да продължи това. Емилия Зегова, във вашия хотел имаше настанени украинци и през пролета, но след края на програмата през май и прехвърлянето им по други държавни бази, голяма част от тях се пребраха в Украина, а пък вие като повечето хотелиери чакахте възстановяване на средствата. На какво разчитате сега? Сега единствено можем да разчитаме, че тази програма ще продължи, като единственото, което мога да кажа към момента е, че тези 15 лева са недостатъчни. Няма как да се нахрани един човек с едно дете с сумата от 5 лева на ден, която всъщност пък и има голямо забавяне в изплащането на, на храната за украинските бежанци. Ако продължи в този размер, всъщност в момента е 10 да лева без изхранване, 15 лева с изхранване. Да, няма да можем. Аз смятам, че е невъзможно. Никой хотел няма да издържи при такава, нали, при такава сума, отпускана за един човек. Няма да издържим финансово, няма да се справим. Бихме искали да работим и бихме искали да имаме някаква информация какво ще се случи от тук нататък, да има някакво решение на Министерски съвет, просто да каже какво може да се случи с тези хора, защото в момента и ние, и те сме в неизвестност и не знаем какво става след 1 ноември. Повтаря ли се това, което беше в началото на лятото? Да, същата ситуация се развива в края на май. До последния момент хората не знаеха какво ще правят, включително и ние какво да правим с тях.
Хотелите тук бяха пълни. Не зная, имат хората от Украина заради популярността на морето или не мога да си обясна защо предпочитат морските курорти и предпочитат да се настаняват тук, а не във вътрешността на страната. И се повтаря се едно и също. Тогава до последно, до края на месеца бяха в неизвестност. Много от тях си заминаха, върнаха се. И то се върнаха и след това започнаха да ги бомбардират. Така се получи. Другите останаха, преместиха се в държавни бази, които не, все пак не бяха достатъчно за всички. И това е. Повтаряме едно и също. Сега пак са в неизвестност. Сега пак са в неизвестност. Само да уточня, че от Министерството на туризма обясниха за BTV, че отпуснатите от Министерския съвет 80 милиона лева са за вече изплатени на хотелиерите пари и сега се възстановяват в държавния бюджет от европейски средства. Кога, до кога и как ще бъде удължена програмата към настоящия момент не се знае. От областната управа също нямат информация как ще продължи. Във вашия хотел има настанени близо 600 души към момента. Какво ще се случи с тях? И ние не знаем, както и те не знаят съответно. Трябва Министерски съвет да реши какво правим с тези 600 човека, не само 600, в Китен са около 1500. Съответно, всички сме в неизвестност, всички чакаме да ни бъдат изплатени старите средства. Ние сме с около 40% липсващи. Погрешно са ни въведени списъците, съответно, ние ги изхранваме цяла година. Въведени сме като неизхранващи хотели. И така, чакаме. Те имаше проблем с отоплението на базите по морето. Сега как стои въпросът? Пак ще има, защото нашите бази не са пригодени за отопляне за зимен период. Те са пригодени за охлаждане. И съответно им даваме допълнителни отоплящи средства, което вдига разхода още повече. Подсилваме и електропреносната система, защото и тя издава багажа. Само накрая да кажете, получавате ли още обаждания, имаше един наплив или в момента се е получило затишие заради ситуация? В момента има леко затишие в интерес. Наистина, може би около една седмица няма такова търсене за настаняване на единични граждани. Но може би точно чакат и те да се разбере какво ще се случи с програмата. Благодаря ви. Към момента хотелите остават единствените по-компактни бази, където могат да бъдат настанени бягащи от войната в Украина у нас. Държавните бази са малко. Какво е решението на ведомствения орган към Министерския съвет за как ще продължи програмата, обаче никой към момента не знае. Благодаря ти, Лора Стаматис. 5 месеца по-късно, повече въпроси, отколкото отговори. Всичко това е свързано, знаете, директно с началото на военния конфликт, войната в Украина, която стартира на 24 февруари. А 8 месеца по-късно България все още не може да реши трябва ли да изпраща военна подкрепа. Тема, която вчера раздели президентът Румен Радев, заедно с първата партия, която отиде на консултации при него, е именно ГЕРБ-СДС. Трябва ли България действително да прави такива действия, за да бъде сигурен и предвидим член на НАТО?